Здравейте, аз съм Шаро Хекс и в днешното видео на GTA 5 ще видите един много як дедмач, който е само с пистолети и наистина ще падна доста убийства. Освен това, благодаря на ZombieG, че подкрепят това видео и не забравяйте да използвате нашите промокодове PACTATECH за 3% отстъпка на техника и промокода PACTA за 10% на всичко останало. Ейва се. Добре. Без мен трънки. Хайде да ги направим, това е само пистолчета, така че трябва бая да се постараем. Така, трябва ми назад тях. Пробивам защитата. Ето така, оооо! Това не е добре, тръгнах със смърт. Тръгнах със смърт, това не ми харесва. Не мога да намеря никой. Това уж е малко пък същевременно и голямо. Колко обичам да ги тряскам така. Лутела! Оу! Пробиха ме отдолу. Илате, пиленца, при батко! Да ми пейте, сладко, сладко. Ле-ле-ле-ле-ле! Тука станаха много патки с зеле. И сега скачам аз като джедай от нищото и те убивам. Килстрик, олда. Направили са килстрика по-як. Браво, браво, Рокстар. Старайте са. Не ми бягай! Някой ме стреля в ребрата! Изядох те. Не мога да го целя, не мога да го целя, крив съм. Ей, двама ме фокуснаха. Бум, хедшот. Къде сте, бе? Нещо ги няма. Не виждам никой. Спаси ми живота, ти си моят принц. Оу, хедшот. Оу. Веднага ми го връщат. Не си поплюват. Мраза да умирам, ей. Нали го знаете? Слизай от тука. Power play. Така. Кво? Лудия ме уби! Не! Луд, защо си толкова лош? Баси лошия. Ще кажа на мама. И бяга! Елай ти! Аз ще ви... Харгясвам само. Килстрик! Има ли още? Още някой? Да го приспя? Към своя вечен сън? Не и мен! Аз не съм в това число, моля ви се. Бъдете добрички с мен. Един. Само аз и не ги намирам, бе. Тък му те удрях! Тък му го удрях това в лицето. Измъкна се. Така нащрех съм. Опитвам се да проникна зад него, правя го! Той обаче успява да ми се измъкне за момент. Не! Ева тук! Отново!
Нещо почек много да умирам, това не ми харесва. Много почек да умирам, файера ще ме задмине. Трябва да се докажа. За бога не мога да го убия. Скачам! Не, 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 удар! Поне го убих. Някой ме доминейтва. Сериозно ли бе? Как точно мен ще доминейтвате, а? Е сега, е сега! Пак! Харгяс! Сега аз доминирам него! Продължавам. Така, набрах малко инерция. Оставете нещо за мен, де. Благодаря. Ау! Защо? Как му удари? Умрях няколко пъти подред. Файра ме мина. И замина. Добре. Ще се постарая без да умирам повече. Възможно е малко умиране. Само убийства. Презареждане. Така. Оу! Той си взе ревенч. Той стана пауърплея. Не, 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 не! Не! Така. Офак, офак, офак. Тук ги направих много. Нямаше как, нямаше как просто. Оф, изморих се чак. Ма те ходят по групички, това ме притеснява. 2 минути остават. Аз от няколко секунди не съм убил никой. Секунди. Така, той пич го доминирам. Той го пръснах. Ут. Водят е с 2 кила. Малко съчетам българския с английския, 2 убийства. Исках да кажа... Оф, я се знам какво исках да кажа, все та. Обърках се просто. А, какво? Той буквално мина през мен. И ме уби, терминатор. Злодей. Създание на тъмната сила. Къде сте, бе? Приятели, покажете се, трябвате ми. Така, благодаря. О, о, о! Ама те убих! Макар и аз да умирам, и аз убивам. Винаги трябва да има някой наказан. Не може само аз. Оу! Този път бях само аз. Съжалявам, хора, че не мога да чета много чата, но трябва да бъда съсредоточен, защото виждате какво става и най-малката грешка ми води смърт. Така, той го спънах.
не, не, не! О-о-о-о-о-о-о-о! Не си помисляй! Еее! Тука ме измами. Ама, като гледам печелим. 3, 2, 1. Goodbye! И отново! Кой е на върха? Да видим. Качи бе фарче! Четири убийства и 19 умирания.